Уважаеми дами и господа, малко съм облечен по-обикновено, но пък все пак и обикновеният човек може да ви каже нещо, такъв като мене. В статистиката явно грамотността и анализа в неграмотност за минимума спрямо стандарта, както и в тема за неграмотност, както и в точка за неграмотност, област за неграмотност, коментар за неграмотност. Аз не казвам, но знаете, в човек като водещ на нещо няма как да знае абсолютно всяко нещо, но знае толкова, колкото да защити това, което е казал. Въпросът е следния. Относно телефонен номер звънал на друг телекомуникационен оператор в централа и разлика за същото, спрямо прехвърляме, спрямо офлайн режим на i-технология, изкуствен интелект, софтуерна програма, приложение програма в пете фамилии, по този начин те са имал и плюс извънземна технология, само че е човешка технология, на база уловени сигнали през космоса, така както аз съм го направил. Било доста неудобно, че по принцип по договор спрямо SIM карта смарт телефон са спазвани абсолютно всички нормативни актове, правила, точки в законодателство спрямо един телеком, защото няма как да вземеш цялата честоти на един телеком и да покриеш същите честоти на другия телеком, а се прехвърля договорно състояние спрямо стандарт. Но бих коментирал още едно нещо. Микро, макро, средни вълни спрямо строителство в една сграда. Много ме интересува от 1 януари 2007 година и след 2007 година каква е злоупотребата спрямо рекет строителство, не строителство, ремонт, не ремонт, спрямо основен ремонт, спрямо грамотността на двойкаджиите по информатика и програмистика, специалисти инженери по проверка или изречението. Да, не е така, но моят отговор е. Според технологията и начина и строителство трябва да има същата техника за проверка плюс стандарт. Това е което мога да кажа. Но се извинявам, естествено няма как да има хаос в производство, хаос в проверката, защото е фалит, безработица, капитулаж. Това, което мога да кажа. Това е съвсем нормално мое изказване и още едно нещо. Спрямо това е интернет сигнал, мобилен сигнал, извънземен сигнал или добро утро. И аз съм заек, по принцип по-малък, но по-малкият заек упорито е тръгнал по правилен начин законодателно да пита: уважаеми господин собственик, акционер на Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, електронните почти по-известните, както и приложенията, както и услугите и сайтове и така нататък. Вие как отговаряте на подробностите относно потребител, си противоречите в законодателството и да, това е политика по принцип, защото и друг път се е случило това нещо, но винаги си добър пример. Това, което мога да кажа. Това, че те не се променят, не знаят как да лавират по правилен начин. Аз много добре по финанси изразявам доста правилно. И отговора: вие не живеете ли с счетоводство и контрол от 2008 година, примерно, и с един същи разход от 2016, едно на ум за другите 50 лет цял, 100 лева. Отговорът: те винаги са били 100 лева, просто трябва да знаете как ги изхарчите. За да могат да спестите част от парите, да имате самочувствие. Но ще кажа още едно нещо. По принцип, по самото начало знам и ще кажа отговора. Може би и аз и много хора като мене не могат да позволят да си купят по 1-2-3 жилища на 1-2-3 децата си, защото трябва да теглят жилищен кредит, последствия с раждане и така нататък. Но обратно за също какво съм казал, или още едно изречение. Защо в ЧЕЗ България Електрохолд се въртят интриги по строителство, спрямо проверка в районните кметства и инспектори, не инспектори от 112 по министерства и не бившите, които не могат да се разят с думата бившите, не тези, които са никаквите и тези, които по принцип май за трети, четвърти пример речника им е такъв. А речника може да е такъв, но по договор трябва да го прати това, което е по длъжност. Това, което мога да кажа. Мисля, че добре се изразих в пътната безопасност като доброволя, защото е началният стадий на развитието в пътната безопасност. Не МВР, не Министерството на отбраната, не правосъдието, не здравеопазването, не 112. Посока Държавна агенция безопасност движение по пътищата или просто пътна безопасност, началото е доброволчество.
доброволец. После ставаш експерт по пътна безопасност, после може да станеш и агент, защото аз станах и такъв. При мен всичко е развито по максимум до генералски чин, адмиралски контра в пътна безопасност. Защо казвам контра ли? Стоп! Може би има още нещо до получаване, до развитие и така нататък. И понякога, когато ме засекат молекулните микро, макро, средни вълни, вируси, бактерии, бацили, въздух, кислородна молекула и така нататък, шилометрово вибрационно спрямо устата ми и продължават по изкуствен начин, било доста неудобно аз как да ходя. С тема против това, което казах ли? Много се извинявам. По принцип да рекетирате собственик, че има собствен затвор. Имам, да. Не е лесно. Психиатра плюс болница. Имам, да. Ветеринарна медицина. Въпреки това съм човек и обичам животните. Офисче, виждате, скромничко, 1 на 2 метра изолатор, но добре се изразявам там, където живеем. Виждате ли колко е икономично? Но като ме питате на въпроса, къде е това, което го казахте, има завеса, инвестиционно проектантско завършване. Това е отговор по правилен начин, но и още едно изречение. За еднотипни приказки разликата, трябва да си избите разликата да помните едно и също. Това, което мога да кажа, аз забравям по принцип, и аз си губя думите в словреда в речника, но винаги имам заместителни думи. Относно 5 езика до 5 езика, 1 език и така нататък, бих дал отговора. Защо по информационните технологии програмистите са двойкаджии, родителите не родителите, които пък стават бъдещи родители някой ден? Та въпросът ми е, по принцип аз не съм двойкаджия и не мога да знам всички системи като цяло, но потвърждавам, технологията така е развита, че по принцип паметливо в мозъка ще изгубиш и самата памет. Това, което мога да кажа. Но спрямо, пример, шумометърната микро-макро-средна вълна, микро-средна макровълна, вибрационно спрямо електроразпределителните дружества, телекомуникационните оператор, кабелен оператор, топлофикация, ВК било доста неудобно. То по принцип, ако някой си приема етап, се извиня, защото доста неудобно, аз не давам акъл, с продължението на мен ми неудобно, че като слушам музика по някакъв начин или изречете, тая слушалка. Да, случва се това нещо, но аз потвърждавам, независимо каква ми е здравната картотека и досие, ми казвате думата луд и продължете, защото другите доктори ще го смажат, а той е един. Аз съм един в изказване, защитавам ви общо и уважавам разликата и се пазя съзнание, но знанието имам и образование. Или изречението, аз никога няма да обидя чисто сърдечно родители, не родители, спрямо последователност, спрямо разликата, защото и аз бих дал един отговор за себе си. И аз съм нещастник, защото и аз искам да стана президент, който да смажи премиера или премиер, който да смажи президента по статистика, анализ и ще пожертвам цялата си група с останалите, които са статистиката, е било доста неудобно за лигалото, нелигалото държание. Това са казва лидери за 4-5 години, 5-4 години, което означава да се измъкнеш назад, гледаш разликата, да допълваш и пак се правиш добре професията. Това, което мога да кажа. Разликата са слабохарактерните черти на отговор, но един да го направим, отстрани знам как изглежда. Така както говорите с кол-центрове, така както говорите мнението и така нататък, когато много широко обхватно се обясниш по един грамотен начин, даже и самия човек, включително аз съм знам колко много знам, ще дам един отговор. А ако не беше шефа извънземното, нямаше другия шеф да каже, ще те довърша, докато не умреш. Та относно аз, като съм го правил това нещо, се оказало, че е било по-съзнание на човек, който постоянно ме е карал да се боря. Това е първият ми шеф Антониан, а другият ми Антониан е извънземен. Това, което мога да ви кажа, формулирано чрез сигнал. Това е. По принцип, изчислителната част на мозъка спрямо анализа баланса с храна, хранителни добавки, плюс аптеката, плюс лекарствата, начин на живот, спокойствие, мога да кажа, че доста добре се изразявам. Не е лесно по принцип, но аз го казах много правилно. Но няма как технологии, каквито да са технологиите по принцип, да вреди на нещо, което е на софтуер и на Windows така нататък с смущения в сигнал, където самия софтуер не разполага с реален сигнал, реална честота. 4 телеком, 5 телеком, 6 телеком, 7 телеком, 8 телеком, 9 телеком на наша територия. Това, което мога да кажа. Но не аз изнувам пациентите от Военно-медицинска академия на национално ниво, останалите академии от Министерството на отбраната, доста недобно, точно така. Има много закони, които могат да бъдат пипани. За пример. Аз мисля, че като нямаш 150 000 евро, не дей пипа.
че има минало 34 години. Да, такива като мене. МВР болницата абсолютно по същия начин за Министерството на образованието. Здравеопазването най-вече, просят, много хубав образователен чадър имам, 112 най-вече. Посока Държавна агенция за безопасност движение по пътищата винаги за пример, обаче това, което казах преди малко, се съобразява много за разликата. Но, че живота ми, на вас, здравето, свободата, самочувствието са на първо място, при мен е номер едно закон. Това, което мога да кажа. Спрямо родители различни поколения, вие няма как да ги изнувате мозъчно, да знаят всичко. Но те знаят стандарта, който е изграден от самото начало и се апгрейдват спрямо разликите. Това, което мога да кажа. Благодаря за вниманието.